Hola, desde la costa del sol de Bulgaria. Кокосако. Викам да поработим днеска. Ще ти кажа как. Неговата премиера ще бъде в моя клип. Нали в моя клип? Да. Супер грозни са, за нищо не става. Загари колко? 20 принцеси. Продължаваш ли да слабеш? Като ме гледаш така съм ослабнал. 20 принцеси за шунка и кашкавал. Не. Абе, утре си. Папка, държиш ли камерата? Майко! Да, много е забавно. Обичаме всички фен ТВ, то е ясно.